тук е Magical Gamer BG и днес, както виждате, но и днес, както виждате, играем на Clash Royale на Draft Challenge. Добре. Аз пък Magical Gamer BG. Извинете, както знаете, промених си името на Shogun Warrior BG и иконката си промених, така че можете сега да цъкнете в... Стига, брат. Можете още сега да влезете в YouTube. Просто като напишете тук това да го фризвам и да го локнем. Аз сега го наричам. Гадният ти лава хаунд. Тук ти ми затава, не? Да. Не бе, къде пуснах да лока, бе? Не бе. Бе. Това. Добре. Но и аз ти взех тала, ти какво си мислиш? Ай, защо? Защо, човек? Колко сте зли. Би, лаупъпс. Би, моля те. Това ще боли. Това Friendly Battle ще боли, казвам ви го. Че този Friendly Battle ще боли адски много. Да, ама аз тук си пусна на спарки. Така, стреляй! Не, защо не успя да стреляш? Тъй ес. Но доста да ми ще направя с това гаден лава хаунд. Защо, бе? Защо, бе? Биме ме. Колко си гадна. Леле, ей да те видя. Добре. Аз съм садна. Не. Добре, първата ми... Не, това не. Първата ми загуба. Не, продължим. Пак да продължим. Драматично. Добре, ако тази музика нямаше, ще да бъде малко по-драматично. Защото... Yes. Ето това е. Ето това е, хора. Едно от най-трудните предизвикателства. Добре, болер. Мале какъв шибан де. Извинете, че говоря така, но... Дека наистина шибан. И аз сега дали ще мога да направя така. Аз ще направя една простотия. Глед сега каква простотия ще направя. Така ще направя. Глед сега какво става, глед. Глед сега какво става. Fuck you. Yes, бе. Тая би. Тук тая умре. Не върху принца, бе. Добре. Радвам се, че имам уич. Имам няколко линии. Добре, хора, сега ще ви кажа едно. Това е истински батъл. Шегувам се, да бъде истински батъл.
Но така бих според мен. О, тук има спарки. Това е. Това е просто. Сега какво става? Boom, bitch, get out the way. Get out the way, bitch. Так. Да бе. Слава храм, че ми добре. Тук като го бих. Good game просто. Да. Трябва да скелетите. Ето това е хора. Това означава да си не. Добре, ако този клип ви хареса. Ако този клип ви хареса, не забравяйте да се абонирате. Какво? Защо? Не, много скъп дек. Lava Hound и Giant. Как ме прецака? Защо ме прецака? Ама не си ме прецака въобще. Загледайте какво ще направя. Как си знаех, че веднага ще пуснеш това? Веднага си знаех, че ще го пуснеш. Не човек, не. Lava Hound може да вземе. Мега миньон. Да, той дори не му взе нищо от това. Да, много хубаво. Дава ми барберените. Пусна екзекюшена. Е това е. Право. Тук този го права. Не го права. Всъщност въобще не го права, защото тук ще ми вземе много дамидж. Не. Той тук ми задава. Goodbye, friends. Добре, но не се отчаивам. Продължаваме напред с Мега Миньон. Как ми се иска това да бъде истински батъл. Може и на вас да ви се иска. Какво направи? Сега Giant скелета ще ми убие всичко. Добре, имам време тук да пусна трите мускетарки. Там. Не, фак. Не. Какво направи? Не. Какво? Защо? Добре, гудбе. Не знаете какво няма да направя. Ще направя така. Така и така. Добре. Good game. Много good game. Дай ми джемовете насам. Давай още един драфт челендж. Не! Добре. Така имаме фри чест. Да видим какво ще се падне. Супер, много добре. Доволен съм. Добре. Барберия ми е добре. Да видим какво ще се падне. Колон чест. Така, 409 голд. 2 джема. 10 Fire Spirits. 35 запа. И епик карта, която ще бъде Poison. Poison ли? Добре, да видим сега какво ще направим. Какво ще направим? Както виждаме, опонента има скелетманс, които аз не смятам за ненужни. Въпреки че 4 скелетчета по 79, 4 по 70, да, колко демидж правят. 200... Не, това е невъзможно, значи. Това... Не бе, по 40 демидж имат. 80 демидж ще направят.
Ето, виждате как този пусна скелетчетата на скелетън армията. Значи това... О, да не си губа времето. Изигра една битка, после тя ще изигра. Да, добре, това ми е дека. Това ми е дека и с тях ще ги правя сега. Нарочно използвам сега Battle RAM, защото го мисля за много нужен. Нужен ми е просто. Да видим сега, ако пусна тук Baby Dragon. Чакам да ми заради на 10 еликсира. Не, няма да може. Аз не видях, че той пусна това. Ох, супер, удари, бе. Така, добре, той сега удари тук. Удари тук, добре. Много запнали. Дали много да потава. И колко демидж направи, колко потава Уич. Хайде, принца. Ох, ще го става. О, супер. Добре. Ох. Добре. Принца не отида тук. Бързо скелета нагло да не ми убива. Така. То нямаше смисъл. Че гадно. Колко съм гаден. То дори аз на 8 арена, когато бях моя Уич, беше на на втори левел. Не знам то как я е събрало, ама той тук ме ще ме бие. Ама няма да ме бие, защото аз като направя са. Ето както ме направя. Като на... Не, защо? И за какво беше това? Ето за какво. Супер. Добре, thanks. Това е. Това е. Да идва Уизъра. Кой ще победи, Уизърд или Ива? Добре, нито един. Така, той ще има... Това е една от най-скапаното комбо. Добре, аз мислях, че той ще ме бие. Но всъщност той ме бие. Окей, аз какво говоря? Мислех, че той ще ме бие, но всъщност аз го бих. Пусни Battle RAM там да си свърши работа. Хайде бе. Не, тук пускам така. Това е. Добре. Още 200 трофеи и съм на 7 арена. Завръщам се с тази гадна арена. Така мога да я нарека аз. Няма си кача диамантите. Да видим всяко е. От 2 минути и 25 стига, човек. И защо използва голем? Значи това е една от най-използваните карти. Не. Всъщност доста използвана. Какъв пуш. Ох, леле, 2 голема. Не. Не беше такъв малък голем. То има и спирит. То как се... не, ето. 7 лева Уизърд тип. И това знаеш колко много. Добре, карта са и силни. Добре, доста да имаш и набрат тук. 2 X-Ball. И кой ще победи? X-Ball! Разбира се. Но той би по демича, виж колко много... Виж колко много демича. Не, той го би тук. Би го, браво. Аплодисменти.
Аплодисменти. Той дори можела да спам. Добре. Сега да ми приеме драфт, Хайде приеми. Yes! О, елитки! Една от моята използвана карта, която бях. Дадох му Ексбол, но това... Не, всъщност голям по-добре, защото... Най-гадното е, че... Не, това е един от най-скъпите... Не най-скъпите. Видим са, как ще поработи. Аз пускам така. Така. Ти ще ми пуснеш, разбира се, че ще ми пуснеш. Ти вече. Сериозно. О. Това пуска всичко възможно, ама елитките. Гледайте какво става, гледайте. О, не. Си, рип. Good game. Мале, каква бърза игра само. Добре, сега ще изигра още една за последно. И няма да играя повече, защото... Значи... електро. Батаран. Не. Грейвярд. Не, какво? Не. Затова мразя, когато избирам легендарна карта. Затова и мразя драфт честовете, защото примерно се падне Електровизърд и бандитката. Пишете долу в коментарите, ако имате драфт чест, коя ще изберете, ако ви се падне. Бандит или Електровизърд. Не, човек. Аз тук вече много ти кажа, че си рип. Да, защото... Значи виж сега какво комбо ще направя. Няма да мога да направя никакво комбо. Няма свак, какво да го защитя? Не бе! Защо толкова гледам, бе? Няма да мога да си направя комбото. Ерос, не, това е хора. Какъв? Не, защо бе? Айде да видим, що си толкова хитър. Да те видя. Просто да те видя, защото си толкова хитър. Ама това гад. Откъде се задаваше от дракони? Нямам ни скелетън армия, ни нищо. Значи какво е? Гледай сега какво ще направя, гледай сега каква тъпотия ще направя. Гледай сега какво нещо ще направя, гледай какво става. Какво нещо. Мой грейвярда още расте. Да спалнем ли е така писнан от вас? Какво? Защо? Батаран! Това е лошо. Това е много лошо. Да. Не, човек, не, какво права? Не бина, не, хора, това беше невъзможно битка. Айде, още една последна. Да видим кой ще победи в финалния рунд. Да видим. Ако ще приеме, не знам.
Хайде, хайде, приеми. Ух. Хайде, да, защо не приема? Хайде, да. Добре, ще изчакаме. Що му трябва, ще изчакам. Няма проблем, аз мога докато... Добре, яко и предложа на нея. О, добре. О, скелетна армия. О. Принц. Зап. Кенън, мале какъв дек. Мале. Сега гледайте. Сега гледайте как съм прецакан. Сега гледайте какво става. О, колко съм прецакан. Защо така? Добре. Първото е, че голема е на левел 4, разбира се, ще взима много демидж. Ох, леле, мале, майко. Не така. Скелетът на армия се надежда да се получи нещо, тук пускаме принцес. И просто... Ох, леле. Добре, good game. Добре. Това е, аз не напълно викам. Ох, как нямам фаербол. Това беше красиво. Добре, вече е 23-та минута. Дано да няма Шарлз. Добре, няма Шарлз. Не ще пускал. Не. Това е много лошо. Това ще не става. Това с майнера се получи. Добре. Сега лъмбърджака пускам. Какво ще настане? Левел... Гледа как се бие демидж. Гледате го как спокойно се бие демидж. Добре. Мисля с това да приключваме. Дано клипа да ви е харесал. Пишете долу в коментарите това, което ви казах. Ако искате да е. Това, което ви казах да е. Напишете. Ако... Добре. И това ще бъде всичко от днешния клип. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и така. И да харесате клипа. Чао!